Еми, кажете първо за идеята за тези дечици, които ще тренирате. Ами, идеята ни се роди спонтанно. Решихме да направим нещо малко по-различно за града. Така вече доста години живеем тук, като бивши професионални спортисти, все още настоящи, хора, които имат деца и наблюдаваме, нали, какви са обществените проблеми. Решихме да създадем един спортен клуб за по-малки дечици, с идеята да обогатят своите двигателни умения и да им помогнем да изградат спортни навици, да заобичат спорта, да го практикуват, и тези дечици, които евентуално ще имат желание за напред да се занимават с спорт, да им помогнем и да ги насочим в правилната посока, било то футбол, баскетбол, волейбол, карате, каквото и да бъде, просто децата да са активни. Затова и клубът ни се казва Active Kids. Тръгвате от най-малките? Да, от най-малките. Това ни е идеята, да се научат, нали, на двигателните навици още от 4-5 годишни. Защото сега, нали, да кажем, че отбор по футбол или школа по футбол или по лека атлетика не е точно така, защото ние ще се стремим да им развиваме всякакви качества и ловкост и бързина спрямо с тези упражнения, които мислим да правим. Така че вече като са при нас, да имат после базата да преценят сами, като станат вече по-големи първи, втори клас, да преценят вече към кой спорт искат да се ориентират главно към спорта. Това е идеята. Малките, затова от малки 4-5 годишни да идват, да тренират и да... Най-важното да се забавляват, да има усмивки. Това е идеята, на децата да се забавляват, защото ако нещо се прави на сила или нещо, което родителите пък имат такива предишни години, родители, нали, на детето да тренира, пък то няма желание. Просто да ма кеф, а детето да идва да тренира, да се забавлява, да играе и така. Но без база не става. Днес ще се открие една обновена такава. Да, радваме се, че имаме възможността да присъстваме на едно хубаво събитие. Надяваме се да се изградат още в спортни площадки. Благодарим и на общината, която ще ни позволи да ползваме тази площадка, когато имаме нужда да провеждаме нашите тренировки. Ние като клуб също така ще участваме и в различни мероприятия, които ще бъдат с обществено полезна дейност, както направихме едно миналата седмица в парк Огоста. Така за в бъдеще смятаме да организираме минимум 2 пъти в годината различни мероприятия, които да бъдат безплатни за децата и да им носят само положителни емоции. В крайна сметка, за нас най-важното след една тренировка е детето да си тръгне щастливо. Кой ще помага финансово? Много е важно. Ами, ще помага финансово. Нали, говорим тук с местни фирми от града, които ще помагат и финансово, и с и реклама и така нататък. Надяваме се и други хора, ако искат, нали, имат желание да се включат, добре дошли. Така че мисля, че ще се справим за момента. Да, за краткото време... Има доста, които желаят да помагат. Да, има хора, които наистина ни помогнаха, хора, които пожелаха да останат анонимни, просто защото подкрепиха нашата кауза. Това е защото е свързано само единствено заради, че са деца и те са най-важното, това те са бъдещето. Разбира се. Еми, успех, това е най-важното. Да. И да научите дечица наистина да спортуват. Ами, първо да спортуват и да си изградат навиците и да бъдат възпитани и така. Да, може би най-важното е ние като хора, като морален дълг да предадем добри примери на децата и да станат добри хора. Пък вече дали ще са спортисти, това е без значение. Добре.